Казвам се Филип Лисичаров и управлявам фирма Еньо Бончев. С Розисмарк си партнираме от 2018 година и доставяме розовата вода за готвени напитки. Еньо Бончев е семейна фирма, основана от моя прадядо 1909 година. 1947 година дестилерията, построена от Еньо Бончев, е национализирана и беше върната на семейството ни 1992 година. От тогава се занимавам аз и семейството ми активно с производство на етерични масла от рози и лавандула, както и флорални води. В следващите години построихме още 3 нови дестилерии, които са в момента напълно автоматизирани. Цялото ни производство работи на природен газ и се сертифицираме по различни сертификации, които са свързани с устойчиво земеделие. Имаме собствени около 1600 декара, от които 600 декара рози и 1000 декара лавандула, сертифицирани биологично, както и мрежа от около 60-70 доставчици на розов и лавандулов цвят, на които повечето сме помогнали да започнат в тази индустрия, като ние сме производители на посадъчен материал от рози и лавандула и в първите години имахме програма, в която им давахме безвъзмездно расата, след това те го изплащаха с розов цвят. Като цяло и пандемията и войната в момента не мога да кажа, че по някакъв начин се отразяват положително, както в нито един друг бранш. Смятам, че обаче ние имаме достатъчно диверсифицирано портфолио и така за сметка на други отрасли не беше толкова сериозен удара. Като цяло за бранша имаше така за фирмите, които са концентрирани в производство на розово масло, удара беше сериозен, защото много от парфюмерийните магазини по летища и в големите градове бяха затворени и се получи едно свръхпроизводство. Но ние сме така 30 години вече работиме и по някакъв начин успяхме да преминем през тази криза. Основните индустрии, които използват българската роза, розово масло и розова вода, това са парфюмерия и козметика, както и ароматерапия. Тепърва навлиза българската роза в храни и напитки и към този момент смятам, че няма голямо потребление. За съжаление не намира голямо приложение в хранително-вкусовата промишленост. Вие като наши партньори Розисмарк са една от малкото фирми, които ценят българската роза и я влагат и правят истински продукти. Подобно е положението и в другите сфери в България, козметика и парфюмерия. Розовото масло намира много малко приложение. Навън смятам, че българската роза е подценена. Ще дам пример за продукти в Япония, например, в която правят една хранителна добавка, капсули с розово масло, които спомагат за потисването на потните жлези. Там също така розовата вода се използва за пиене, така че в Азия намира по-широко приложение, докато в България и Европа според мен тепърва ще се развива този сегмент. Проблема в бранша е един, няма стратегии, няма държавна политика за развитието на отрасъла. От години искаме нашият отрасъл да бъде припознат като стратегически и мерките за подпомагане да бъдат насочени пряко и само за нас, розопроизводители, така да бъдат направени, че да работят, а не да бъдем в едно с всички останали земеделци, от които много се различават проблемите ни. С това е борбата ни от години и към този момент не можем да срещнем разбиране от нито едно правителство. За мен е бъдещето на българската роза, а и не само на розата, и на другите етерични масла, е в храни и фармация.
Смятам, че ще остане сериозен дялът в парфюмерия и козметика, но категорично бъдещето на българската роза е в хранително-вкусовата промишленост и фармацията. За да се случи това нещо обаче, трябва да се направят някои много сериозни изследвания, които ние като производители нямаме сили, няма държавна политика за помощ на сектора в тази посока, за да можем да покажем наистина на клиентите и на пазара какви са реалните свойства от българската роза, на българската роза.